Вашият бизнес се нуждае от разрастване? Искате да го развиете или оптимизирате? Осъществете го със създадения от Eximbank фонд развитие на бизнеса на стойност 50 милиона лева. Кредити от 300 хиляди до 2 милиона лева с гъвкави условия и изгодни лихви от 7 до 12%. Направете стъпка към своите цели с фонд развитие на бизнеса от Eximbank на преференциални условия до 31 март. Eximbank в подкрепа на вашите големи бизнес цели.